Здравейте! Поседнах тук една хубава пейка пред юбилейния блок в Пловдив. Повече няма да уточнявам. Излезох да ида да си взема от аптека Маришки едно лекарство, което в неделя не ми го дадаха, защото трябва да изчакам още 2 дни. Отидах и на пощата, понеже молбата ми за зорноволно настаняване на бившия психиатрията не ми е уважена. Имам отказ на 10 септември. Днеска е 16. Няма никакво писмо в пощата. По телефона не можеш да ги вземеш, понеже в Google или в интернет имат даден неверен телефон, може би стария. Сега си записах новия и казаха, нямаш писмо, ако е евентуално у пощалянката. Пощаляните били до 9 часа сутринта. После излизат на адреси. Кой ще ходи в 9 часа да ги гони? Плюс това мен ми мина всяко желание да правя опровержение в 14-дневен срок. Не знам дали имам право на това. Обаче синовете вече не искат да се занимават с моите. С баща си и с майка си. Трябва аз да си се оправям сама с него. Вчера му казах, или преставаш да лепиш разни сърца по стените на кухнята, която я войдисахме скоро, защото той ги лепи с едно черно, не знам как се казва, лепещ материал, който като го дръпнеш, после остава предишната боя. Купих си на 5 лева ябълки от 2 лева килограма. От Перо, щица са ябълките. Даже мога да ви покажа. Ще ви покажа. Ето. Златна превъзходна. Идеални ябълки от производител. Има да си ги хапвам. Нали, кой беше казал, че една ябълка на ден гони лекаря от вас далеч. Дали беше Чърчил или е някаква народна поговорка английска. Мен ми омръзна за всичко, което ми дойде на ум, да хода да ровя из интернет и да се информирам. Устата ми съхне. Дали ми се повишила захарта, не знам. Взех си час за нефролог за петък от 4:30. Да видим. Той подаграта ме лекува, но подаграта удря и бъбреците, доколкото знам. Когато я получих тази подагра и се информирах надълго и на широко. Но паметта или мозъка има способността или качеството да забравя. Една колежка, начална учителка, при която изнесох урока при преквалификацията, обяснява на децата, че мозъка чекмедже с кутийки, като се претоварят кутийките, някои трябва да се изтрият. Нещо
този сорт беше. Сина ми от 9 съм го отрязала да се оправя сам. Нито му искам парите, нито ще му давам да яде. Когато си заработи, това да си яде. Защото ми омръзна да ми виси на врата 35 годишен мъж. Из претенции за храната и ще ми обяснява, че цена-качество. Чула тази той израз там при неговите дет ги гледа видеа. Той видеа гледа само такива производители, откъде какво може да се купи. И то скъпа цена. Айде да свършвам. Вие, ако сте харесали видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала. До нови срещи!